След като Big Brother спира музиката, Филип решава да създаде организация. Хайде сега всички се вземем в ръце и до утре на обяд да свършим това, за което сме призвани за седмицата, за да не ядем бопил рис всички тук заедно, защото знаете, че ще стигаме до по-голем конфликт. Мисля да върви по-ноти. Благодаря ти, не ме прекъсва и ще дам думата малко по-късно, макар че не съм председател. Добре, благодаря ти, трогнаме. Под въздействието на алкохола, Петър започва да се заяжда с Филип. Не, беше добре, всичко, обаче не знаеш, че бихме подкрепила с двете ръце. Беше или наказателно мнение? Не, беше напомнене. Не, беше напомнене. Това очевидно дразни пиеналия Филип. Беше напомнене, че една седмица ще умреме. Няма да умреме. Обърнах се съвсем нормално към вас. Не съм лидер, не искаме да бъда такъв. Казвам Си ви. празно значителни белези по тялото. Задръж, приятели. Каквото имах да ви казвам, ви го казах. От тук нататък край. Погрешна крачка. Филипе, много си всякакъв. Опитвам се да дам надежда. Активно към това. Аре, бе. Аре, бе. Ма да ми го каже в очите, бе. Ще трябва да го кажа пред всички. Чакай малко, бе. Да ми го кажа в очите. Комплексар ли си? Не си. Им тогава приеми Комплексар ли? Именно. Приеми го на сега. Боли ме газа. Именно за това. Приеми го на сега. Разбираш. Страстите бързо се разгорещяват. Кажи кой е той, който държи на нашата мисия. Ти Пешо, истински. Аз държа на нашата мисия, а другите не държат. Всички държиме Пешко и си от тях. Не бе, аз се закарам, бе, аз си уточнявам, взаимоотношенията, бе. Ей, как да паля една цигара, ако не мокнете всички, ще помоля цялата мисия. Ще Зецо, искаш да ближа газове на всички, така ли? Мисълта. Хайде прекратим всеки спор и вършим мисълта. Това е Аз съм моето. готов на всичко, за да си запазя достоинството. Добре, действай тогава. Значи има пука мисията. Какво каза? Не ми пука мисията. Страхотно мисля. Готов съм да си запазя достоинството и принципите. Ще имаш възможност. Така ли? Добре, окей. Окей. Може ли само за момент? Ходи си с панелки Сталин и Ленин и си подкрепяй там комунизма и там. Моля те, Петър. Моля те, наистина. Нямам една цигара, вече. Искаш ли да удариш? Искаш ли да удариш? Да? Искаш ли да удариш? Може бе Какво по-умен. сега, искаш да излезем ли? Не, искам да ме не. Да излезем, а? Искаш да излезем ли? Удари ме, приятел. Искаш да се сбием ли? Моля ти се. Вече. Какво искаш? Кой ще бъде по-умен? Искаш да си много остроумен ли? Това ли искаш? Фил, моля те, стига. Това ли искаш? Много си отворен. Петре. Дразнеш има какво? Да. И двамата дразни. Така ли? Чупа главата, какво ще стане? Самара и два. Ще се заминеш. Ще се замина ли? Ама ще се заминеш чест. Знаеш какво, сега ще удара и се заминаваме от тук. Знаеш какво? Боли ме газа. Боли ме газа. Fight, my friend. Боли ме газа. Моля те, изкарай го навънка. Лягате само за. Имам една пуза, имам две пузи. Ще ме удариш ли? Искаш ли? Искаш ли ме удариш? Виж, не мога ли? Който да го дадеш. Пешо, само свали очилата, ми ги чупиш, че не мога да ги оправя много добре. Филипе, ако обичаш, отстрани. Защо да не Положението, лягай сега. Как да падаш в истерия, моля? Истерия в момента стои. Мен ме дразни, аз ще му загледиш шамар. Да, наистина, трябва. Накрая нервите на Петър не издържат. Напускаш шоуто ли? Чуват ли се, бе? Ма не бъди толкова плахи. Пешо, ще можете да закараш в спалнето. Нали знаеш? Пешо, дай му. Стоп, къде сте? Филипе, правиш го нарочно. И аз да съм на Пешо и аз ще ги ръка. Петър, стига. Петър, стига. Петър, стига, Петър. Петър, стига. Що като си има? Той се успокоя на Цецо. Цецо, аз не се снима. Успокоя се. Само добре да кой. Изкарем. Неделя, защо да те изкара? За какво е държавно до сега? Точно, за какво е държавно до сега, бе? Успокоя се.